Христу довет и сынам, слечению святаго Евангелия, Господа Бога волим. Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост да станем прави, за да изслушаме благу войну святото Евангелие, мир на всички. Чете и Светото Евангелие по Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Не внимаваме, като мина събота на разсъмване, първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи от вали камък от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг, и пазачите, оплашени от него, се разтрепериха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпнатия Исуса, няма го тука. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ, и идете скоро, то обадете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето преварва ви в Галилея, там ще го видите, наказах ви. И като излязоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. А като отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: радвайте се! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Патриаршеско и синодално пасхално послание. Възлюбени във възкръсненият Господ Иисус Христос, чеда на светата ни църква, пребъдвайки в пълнотата на пасхалната радост, съпреживявайки удивлението на жените мироносици пред победата на Спасителя на смъртта, засвидетелствувана от ангела и празния гроб, с архипастирска любов приветствуваме и поздравяваме всички вас с най-радостния от всички поздрави. Христос воскресе! Воскресе! Възкръсна Христос и се радват ангелите. Възкръсна Христос и животът се въдвори. Възкръсна Христос и нито един мъртвец няма в гроба, защото Христос, който възкръсна от мъртвите, за умрелите стана начатък. Адът, тлението и смъртта изгубиха своята власт над човека, защото вече Христос е този, който притежава власт над всяка плът, за да даде на всички, които вярват в Него, живот вечен, защото Той за това дойде, за да имаме живот и да го имаме в изобилие. Богочовешката личност на Господ Иисус Христос се осъществиха всички древни пророчества за помиряването на земята с небето. Него се откри тайната, скривана от векове Бога, и благодата се възцари с правда за живот вечен. Него Светият Божий,
Бог възстанови човека в онова негово достоинство, което го беше видял още пред вечния свой творчески домостроителен план и за което го бе извикал към живот в зората на творението. Най-висшето достоинство на венеца на това творение, призован да господарува над морските риби и над небесните птици, и над зверовете, и над добитъка, и над цялата земя, и над всички гадини, които пълзят по земята. Защото човекът единствен от всички твари е сътворен от Бога по неговият образ и защото на Бога и неговото божествено съвършенство той е призован да се уподобява. Пребъдвайки в това най-високо достоинство, ние верните на Христа изповедници на неговото име пред света, познаваме най-добре и онази най-висока отговорност, която съпътства това човешко достоинство, отговорност, която човек носи първом към самия себе си, като храм и обиталище на Святия Дух, а сетне и към заобикалящият го свят, към цялото творение и всички твари, за които ни е казано, че с нетърпение ожидат прославянето на синовете Божии. Толкова категорично е свидетелството на Божието откровение за това, колко тясно съдбините на нашия свят и на цялото творение са преплетени с живота, с решенията и действията на човека. Ето защо толкова смущаващо е, че и днес, 2000-летия след Възкресението на Христа и всички останали спасителни за човеците събития от свещената история, светът, в който живеем, продължава да бъде раздиран от неправди и противоречия, от войни и всевъзможни прояви на омраза и на насилие от човек към човека, че макар и изкупен от Бога, светът, в който живеем, продължава да бъде болен, паднал страсти и грехове свят, страдащ поради човешката ленност, голямото богочовешко дело на спасението. Свят, в който вечните евангелски ценности и небесните съкровища, които Христос ни съветва да събираме, са все повече измествани от невиждан егоизъм и егоцентризъм, от страст към притежаване и консуматорство, които застрашават вече не само нашите морални устои, но и самия живот на земята, която обитаваме. Следователно, не трябва да очудва, че днес човечеството все по-трудно живее в мир, както само със себе си, така и с заобикалящата го природа. Не трябва да ни очудват отговорите, които то получава от природата, заради своята все по-засилваща се алчност и страст на ненаситност, заради все по-видимият отказ от призванието си да бъде добър и разумен стопанин на повереният му от Бога свят, особено подходящ за размисъл върху всичко това е тъкмо днешния ден, денят на Христовото възкресение, ден в който животът тържествува категорично, побеждавайки злото, ада и смъртта, ден в който ставаме свидетели на осъществяването на най-висшата хармония между небето и земята, между божественото и тварното, между Бога и човека. Ден, в който Божията свята воля за света и за всеки го от нас е заявена с цялата възможна категоричност, защото ето Христос възкръсна от мъртви и за умрелите стана начатък. Защото в този ден за всеки от нас и за цялото човечество е посочен път към спасение и вечен живот. Нека не се отклоняваме от този път, нито наляво, нито надясно, но да го следваме неотклонно, като при всяко колебание сверяваме мислите и действията си с онова, което ни е завещано от нашия Господ, неговото свято Евангелие, откъдето извират водещите начала
вечните истини и всички непреходни ценности и принципи на християнският ни живот и нашето християнско отношение към света и всичко около нас. Поздравяваме с великият празник на Христовото Възкресение всички чеда на Светата ни църква в родината и извън нея. Благодатта, мирът и любовта на възкръснали от мъртвите Господ Иисус Христос и общението в Светия Дух да бъдат с всички нас. Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Председател на Светия Синод Неофит, патриарх български и митрополит Софийски и членове на Светия Синод, между които и нашият епархийски архиерей, дядо Гаврил. Честит празник на празниците на всички вас, брати и сестри, и от името на нас, братята на Троянския храм, нека Бог да дарява божествената светлина на Христовото Възкресение, която придобива своего рода и някакъв материален израз чрез благодатният огън, който слиза в денят Велика Събота в град Иерусалим над Божия гроб, храмът на Светлото Христово Възкресение. Всяка и тази Велика Събота той слезе всяка година. До сега, слава Богу, това се случва. И имахме благодатната възможност и ние да вземем от този божествен пламък, да донесем и всички вие си запалихте свещичките именно с този благодатен огън, който дойде, пристигна тази вечер от град Иерусалим, след като днеска слезна над Божий гроб, изпратен от Бога. За свидетелство на Светлото Христово Възкресение и за да озарява нашите души и сърца по пътят на Христовата вяра, по пътят към Божието Царство. Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Слава Свете, единосущни и животворящи и неразделни Троице, сега, ныне и присно, и во веки веков. Христос воскресе! Бог и разлучат се в Русия го и да бежат от лица Его, ненавидящи Его. Христос Воскресе из мертви, смертил се по прав, смертил се по прав, Иисус ти во крове, живот дарува. Я вече за един да изчезну тях от тая босок от лица огня. Христос Воскресе из мертви, смертью смерть попра, смертью смерть попра, Иисус живо гробе, живот дарува. Ако да погибнут грешници от лица Божия, праведници да возвеселят се. Христос Воскресе!
се вон. Христос воскресе из мертви, смертью сме попра, смертью сме попра. Само духа и ни присну веки веков амин. Христос воскресе из мертви, смертью сме поправ, смертью сме поправ. Иисус живо гробе, живо даровал. Христос воскресе из мертви, смертью сме поправ, смертью сме поправ. Иисус живо гробе, живо даровал. Христос воскресе из мертви, смертью сме поправ, смертью сме поправ. Иисус живо гробе, живо this
Спасибо.
Не.